Здравейте, приятели на Таеквондо! Днес ще ви разкажа за вълнуващата история на този изключителен боен спорт. Таеквондо в превод означава пътят на ударите с крака и ръце. Спортът се заражда през 20 век сред традиционните бойни изкуства. Той се превръща в самостоятелна дисциплина със съчетаването на различни техники и стилове. През 1955 година Таеквондо получава своето официално признание като бойно изкуство, като негов създател се счита, че е генерал Чой Хонг Хи и други майстори на различни стилове бойни изкуства. То е създадено в Сеул, Южна Корея. С течение на годините Таеквондо се развива в глобален мащаб. През 1973 година е създадена Световната федерация по Таеквондо, наречена World Taekwondo Federation. През 2017 година тя е преименувана на World Taekwondo и е създадена в Сеул, Южна Корея. Тогава също е създадена и Международната федерация по Таеквондо, International Taekwondo Federation, ITF, с седалища в Канада, Испания и Северна Корея. В създаването на Световната федерация по Таеквондо участие са взели много държави, от които Сингапур, Виетнам, Турция, Испания, Корея и други. През 2000 година Таеквондо WT получава своето официално признание като олимпийска дисциплина. Като основна черта на различие между двете федерации, ITF и WT, се зачита това, че Таеквондо WT е олимпийска дисциплина, а ITF не е. Основните техники в Таеквондо са разработени от генерал Чой Хонг Хи в периода между 1946 година и 1954 година. Той използва своите познания по текион и карате и ги съчетава с принципите на биомеханиката и физиката, позволяващи човешките крайници да бъдат използвани с максимална ефективност за защита и нападение. Развитието на Таеквондо в България започва в края на 1985 година, когато майстор Ким Унг Чол пристига от Северна Корея. Въпреки краткият си престой, той оставя множество последователи. През 1988 година към майстора е отправена официална покана отново да посети България. Малко по-късно той става и първият преподавател в новосъздадената специалност Таеквондо в Националната спортна академия. През 1989 година официално се появява Българската федерация по Таеквондо, като нейн председател е доктор Валерий Найденов. Нека продължим да изучаваме, практикуваме и споделяме страстта си към Таеквондо, за да направим спорта още по-популярен както в България, така и по света. Благодаря ви за вниманието и запомнете, че пътят на Таеквондо е уважение и постоянно усъвършенстване.